Населението на света се е увеличило с 75 милиона души през отиващата си 2023 година, което представлява ръст от близо 1% спрямо 2022. Това сочат прогнозни данни на Американското бюро за преброяване. В началото на новата 2024 година се очаква на всяка секунда да има близо 4 раждания и по 2 смъртни случая. Към момента населението на планетата надвишава 8 милиарда души, като конкретно в Съединените щати живеят над 335 милиона от тях. В страната се очаква по едно раждане на всеки 9 секунди и по един смъртен случай на всеки 9,5 секунди, но в същото време населението няма да намалее заради имиграцията.